с професор Моня Малек. Той ми е бил преподавател в Висшия евангелски богословски институт с лекции, които бяха наистина много интересни. Той има така един провокативен стил, типично българско, да се задава хубави въпроси точно на място. И той използваше един доклад, задаваше въпроса и не даваше отговора. Даваше студентите сами да стигнат до него, което всъщност много ме предизвика да се задълбоча повече в областта, която той преподаваше тогава. Иначе той е преподавател в Нов български университет, а доста въпроси. Така е специализирал в Ерусалимският университет в Израел. Тук сме за да представи своята книга Библейското магаре, въпреки че днес може би трябва да се говори за риба, но така или иначе... И халва. Да. Но така или иначе това е една интересна тема. Аз с голям интерес прочетох книгата му и ми правят впечатление някои неща, които ако има време за въпроси след това ще му задам. Благодаря. Първо благодаря за поканата. Мен е удоволствие да се представя пред вас. По този повод искам да кажа, Шарам и Халва, да, ама днес и първият ден на празника, наречен Ханука. Празника на светлината, където празника е най-новия от по-големите празници, е посветен на това, че мисля, че 2 века и половина, 3 преди Христа, Макавеите преземат Ерусалим от, да ги наречем, наследниците на Александър, т.е. селевкидите, почистват храма и намират зехтин, т.е. дървено масло за олио, за тези свещници, които всъщност те са като шепички, което е количество колкото за един ден. Обаче то горяло 8 дни. За това празника е 8 дни, плюс една, която стои на отгоре, от нея се пали всеки ден. Така че това се нарича празник на светлината. Така, за разлика от другите библейски празници, този е относително нов и относително ясен исторически в някакъв смисъл. Но така иначе се нарича празник на светлината и се едат панички. Такива сладки работи. В този смисъл, това е връзката с тази книга, доколкото говорим за светлината. Тази книга по принцип е, така да се каже, допълнение към друга по-голяма книга, която се нарича Светлината Стария Завет. Като видях, че стане прекалено голяма и сложна, отдалих магарето и отдалих книжка. Защо? Ами защото някакси в християнския свят хората, които са родени и отраснали в тая среда, са свикнали с факта, че на около Великден Христос влиза в Ерусалим на магаре и бива разпознат от еврейската тълпа или множество като юдейски цар. Метафорично казано, представете ли си, края на 19 век, влиза един човек с магаренце на Орлов мост в София, посрещат го шопите и администрацията тук от София и викат Осан. Това е нашия цар, не е това, дето ни го внасят отвън. Как го разпознаха яздайки магарите, че те всеки ден яздат магарите шопите? Тоест, самият факт, че юдейският цар е декодиран като цар, защото язди магаренце, е уникален. И според мен това има нужда да се обясни малко, защото някакси твърде сме свикнали в европейската християнска цивилизация с тази библейска история от новия знак. Какъв това цар, дето язди магаренце? Всъщност става дума за дете на магарица, което значи, че баща му може да е кон. Така че царете, те, да сте виждали английската кралица на магари, Ролс Ройс или каляска с там 8, 10, 12, 5, 6 коня, украсени. Тук е един бедняк на магаренце и те му викат само цар. Какъв това цар? Айде, оставете него. Кое е това население, което има този менталитет, че да признава за цар един човек, дето язди дете на магарица? Какво го разпознават, че е цар и месия? Очевидно е, че Новия Завет не може да бъде разбран хубаво и правилно, ако човек не познава старозаветната култура и традиция. Това е причината това множество да го декодира, да го разпознае,
този странник като юдейски цар и месия. Другият момент, който е много важен, е свързан именно с светлината, цвета на това магаренце. Обичайно то не е споменато в новия завет какъв му е цвета, но по традиция се знае, че то трябва да бъде бяло. Само че думата бяло, тя не е стандартната дума за бяло, която е лаван, както знаете, тамяна някакъв път му викат ливан. Думата, която е употребена в Стария завет като пророчество, което разказва за този момент, когато царя и месията ще влезе в Йерусалим, именно там ние трябва да търсим възковничето, но дали е достатъчно. Сега това е пророчеството на Захария, в което се разказва за този момент, че обращението е към Йерусалим, като Сионова дъщеря. Ето твой цар иде при теб. Тук идва цялата работа. Праведен спасява кротък и възседнал на осел, да, на осле, рожба на ослица. Тоест това да, което виждате аз давам няколко превода, последните са от милениума, Естер е малко по-рано. Това да, отговаря на еврейската, на еврейския словоред. Такова да в български език, вметнато да в средата на лечението няма. Но той идва да каже, не се чудете, наистина нашия цар, който е обръжете праведен и спасява, т.е. спасител, това е Йошуа. Стандартно иудейско име. В случая, като стандартното иудейско име, добавя на буквата Х, която е много специална, както Авраам добавя на български А, всъщност на еврит няма А. Там се добавя като знак за договора с Господ едно Х, което е равностойно на обрязването, като знак за договор с Бога. Така че от тук идва тая работа, че по традиция юдеите чакат своя месия и цар юдейски, който ще влезе в Йерусалим на яхна осел, осле, даже рожба на ослица, забележете, рожба на ослица. И нататък другите преводи, как няма да се спира много дълго, но това как български език се превежда всичко това, защото това е съвсем така голяма тема и ще вземе много време. Подяремница, нещо да разбират от тая дъма. Може да е Кабила. Може в уния земи да е Камила. И там на камилите слагат и арен, да ги яздат. Остица, магарица. Сега, Библия 2.1, това е наверен. На издателска къща верен превода. Само там е магаренце, магарица, магаре. Което спрямо български, а спрямо и английски, където това се предава с she, us, and he, us, или дънки, съответно. Тоест мъжко магаре, женско магаре. Докато в иврит не стоят така нещата. Тук имаме различни думи за осел, за ослица и за осле. Тоест тук трябва много бърз, така най-популярен преглед на юдейската култура, свързана с правописа и с езика, с азбуката. Първо в еврейската и арабската азбука няма букви за гласни. Гласните се маркират и то чак след 7 век, с точки и чертички под над вътре буквите. Така че ако пишем, да кажем СПР, все едно пишем на български СПР, пита се какво, как четем това СПР? Като спорт или като спирт? Не е ясно. Тоест ти трябва тук да развиваш друг тип мислене. Така че, нататък примерите вие ще виждате букви, които всъщност обозначават само съгласните. Защото там няма букви до ден днешен за гласни, ни в арабицата и в ивритицата. Така, сега, да видим дали ще се справим. Думите, които са употребени в Захария, вижте какво е. Значи осел или магаре е хамор. Малко магаренце или осле е аир. Женски магарици, т.е. женски
Магарици, или женски, или усници, атонот. Значи това са думи от различни корени. Следващия пункт по линия на иврит. В иврит имаме един проблем, че структурата на език е корен различно от индоевропейските езици. Там имаме корен на думата, който в днешна дата повечето думи имат три букви в корена или три звука, съгласни, между които и пред и след които слагат представки, наставки, вставки вътре в корена, така се образуват нови думи. Много странно това. Това е цяла една доктрина. Защо? Ами нито арабите, нито евреите са толкова тъпи, че да не си измислят по една буква за гласни. Следователно не искат при всичките тия векове. Тоест, това е въпрос на традиция, но традиция, която се стартира от доктрина. И това е друга тема. В интернет може да намерите не дълъг от материал мой, божествения плюс от на език, на език. На всичкото отгоре, аз ви давам тук още няколко термина, които по-нататък ще срещнем. При цар Давид, кажем, ако Моисей е 13 век преди Христа, цар Давид и монархията, която стартира, е 10 век. И когато цар Давид вече си отива, големия му син убит, другия не знам какво си, така че той праща да помаже от Соломон за цар преживе. И казва, нататък ще видите цитата, вземете царската мъска, там пък мъска се използва. Какво е това мъска? Аз не знам тая дума, макар че претендирам да знам перфектно български. Превежда се муле, катърче, не мога да ви кажа какво е. Всяко положение това е царското муле или диво магаре, където говорим за царската магарица и за царското магаре. Значи ето какво се случва. Цялата тази работа с царя, който язди магаре, тръгва от цар Давид, който избира не бойно животно, което е коня. Знаете, коня е танка на драгостта. Траките са известни от Одисея и Илиада като конници, които нещо са страховито. И както му викат на коня, в танка на древността. Тия яздат магаре, даже дете на магарица. Следователно това е един много важен символ, който дефинитивно различава в еврейската традиция, фиксирана както в Стария, така и в Новия Завет, какво е отношението на тия племена или на това племя или на това етнос към това какво трябва да прави царя, какъв е царя. Защото има голямо оброжение, когато, знаете, първосвещеника отива в храма и казва, понеже сина му бил корумпиран, населението иска да има цар, а не съди. И той отива в храма и вика, Господи, тия не знаят какво искат. Вместо ти да си цар, те искат човек, дето и без това му дава тангария. Ако ще е цар и царя ще отсъжда, кое е право, кое е криво. Ако за Самуил. Да. И говорим за момента, в който евреите казват, ние не искаме сина ти да наследи правожречеството и ти да си върховния всъщност, или закона. Искаме монарх. И тогава отговорът ни, като толкова искат, остави ги. Значи следва една, за мен, трагична история, трагични периоди в историята на еврейския народ. Саул, премахнато цялото семейство. Давид, най-обичаният човек с много грехове, но обичан от Господа. Соломон, най-умният, той не случайно иска да е съдия най-мъдрият, защото да продължи традицията на съдиите, която е 250 години. Той е законен от всички. Говори с животните. Значи това е супермен, миротворец. И в същото време чавка му изпива къла да дигне изтокани в двора на храма, за което не е наказан той, а народа, защото се разделя държавата 5 години след като той умира. И почва Израил и Юдея, с кого ще флиртуват, с Египет, с дворечето, интриги. Това е ужасен период в еврейската история. Докато вече пада и храма 6 век преди Христа. Така че, тук са изброени термините, с които се използват в Стария Завет, ивритските термини за магаре и царското магаре.
Така че следващия пункт, който е много важен, че корените в еврит много често са много значни. Да кажем, думата шахор означава черно. От същия корен е думата шахар, която означава изгрев. Как е възможно от едно и също нещо да излиза термин за черно и от същото нещо да излиза зората, изгрева? Даже има точно такива случаи, където от един и същи корен две противоположни неща се раждат като производни думи, също както на български, да кажем, имате книга, книжар, книжарница, книговезец, ако щете, книжен, книжовен. Тоест, корена на думата е общото значението на всички производни думи. Тук ние говорим за езикова картина на света, т.е. логиката, по която се назовава света. И това по отношение на сакралния текст има теологично и херменевтично значение. Кой корен, с коя буква е изписан там, защото тук имате букви, които, кажем, за Х имате три букви. Много е важно с коя буква се пише, или за С имате две букви. Така че зависи как се пише едно нещо, макар че звуковете може да са едни и същи. Така. Сега, от хамор. От хамор се образува нещо, което значи материя, материалното. Както и почервенява. Някой казва, че арамейска дума, но тя се използва в иврит. Също, смола, кал, дзифт и вино. Така че виждате, ако говорим пак за цвета, от нещо, което е червено, добива червен цвят, до дзифт, плюс смола, такава, знаете, Близки изток, да, Господ, нефти, такива материали. Измазвам също може за къща. И много важно материалното. Не духовното, а материята, материалното. Така че от червено до черно плюс материалното в противовес на духовното. Ур, което е от за магарец. Да съм горен, да съм пламен. Тоест, вие виждате как корените разгръщат едни значения, които пак казвам, ако си го представите като връзката между книга, книжар, книжовен, т.е. това е едно нещо в ума на хората. И, за съжаление или не, просто не може да се преведе на индоевропейски език цялата тая връзка логически, която имате в оригиналния текст. Така. Колкото до употребата на различните тия думи, да кажем мъжкото магаре или хамор, там като се изборяват Божиите заповеди, примерно, кое животно може да се вде магарето, и то трябва да си почива събота, и магарето не трябва да оре заедно с вола, да кажем. Т.е. магарето присъства в Божиите заповеди, под формата на мъжко магаре. Друг много важен момент, който има отношение към Новия Завет, е отвързването на магарите на магарицата, което учениците, когато Христос ги праща да го отвържат. Чуждо магаре, както каза на времето един американски пастор. Все едно сега да отиде да каже някой от нас на свои ученици, идете в оня двор и вземете ферарито на този човек. И като ви пита, що го взимат, той да каже, защото Господ ми каза. Тоест магарето тогава е ценно. Собственост, която върши работа. Сега в България имаше днеска статия някъде гледах, че цената им се повишавала на магарите, защото има земеделци, които го използват там за всеки цели, за оране, за копане, за превоз, за съжаление. Така че, отвързването на, от оградата на магарето е също един много важен белег за връзката на Стария и Новия Завет. Ето го, това е в последната глава на Битие, в завещанието на Яков към 12-те племена и завещанието е към Юда. А пък, поне Новия Завет така претендира, Христос е продължител на племето на Юда, от което е цар Давид. Сега, за да разберем какво се случва,
в целия този символ, който включва много юдейска култура и история, ние трябва да отидем в Съдии 5 глава, 10 стих, където за пръв път са споменати тези бели магарета. И то под формата на бели магарици. Много интересно е, че това е единствения съдия жена. Тоест, представете ли си един патриархален свят, който мъжът има доминиращо място и дига за съдия в епохата на съдиите. Един от 15-те съдия е жена Дебора или Двора. Двора не би, значи пчела. Това е и воин, и съдия, като се наследява от Моисей, така се каже, окръжни, локални, местни съдилища. Тя е върховния съдия. Тя казва, че тези, които са богати хора, те трябва да впрегнат белите магарици, като не използва думичката лаван, което вече е в текста за бяло, а използва много специфична дума, цехорот, което значи заслепявам, смайвам, блестя, бивам заслепен от силна светлина. Така че това е всъщност цвета на магарето на Месията, което не е бяло-бяло обикновено. То е нещо, което трябва да скрящо, то просто не може да се отнесе цвят на животно към реалните животни. Значи това по-скоро е някой, да каже, Батист би казал, това е масова психоза. Човек, който е вярваш, ще каже, това е духовно усещане, че това магаренце, то всъщност точно такъв цвят има излъчващ. А не просто бяло или бозаво, както такова кафеликъл. Сега, тук аз съм дал всичките евангелия. В четирите евангелия е описан на случая. И тук ще видите ключовия момент с намерете вързано осле. Значи много е важен момент на ослето да е вързано, а те да го е държа. А това е един символ, който от мен е мистичен. Аз не мога да кажа какво точно означава. Защото ако си позволя да кажа какво точно означава, аз мога да намеря, може според мен, една прашинка от този символ. Ако това е казано още битие, като наследство на Юда, че той ще отвърже магарица от там, оградата от лозата. И това го имаме в новия завет, значи това са хилядолетия, в които се държи на такива пунктове, които са като мнемонични, мистични, неразгадаеми знаци, символи на нещо, което ние не можем в човешкия си ум да разберем изцяло. Можем да е някаква хипотеза. Лично аз това обвързване мога да дам разни литературски такива есеистични тълкования, но според мен това ще бъде губено на време. Това е примарк. Тук съм ги прескочил нарочно, за да не губим време. Вие си имате библии, може да ги прочетете. Има разлики, разбира се. Тук аз ги посочвам в книгата. Какви са приликите, какви са разликите. По-важно, ето ги всъщност. Всякъде обаче има връзване и отвързване. Забележете, не е пропуснат този момент, само при Йоан го няма. Йоан обаче говори за нещо, което го има при някои от другите, а именно, че учениците не могат да зацепат, не могат да се сетат. Защо Исус му нужно това след? Има и други случаи, когато апостолите, които са избрани хора, избрани по какво? По чистота, не по заслуги. Не се сещат веднага за какво става дума. Така. А ето го отново цитата. Като кажа още веднъж, това спасява, това е спасител. И да е думичката Йошуа. Името на Исус Христос Йошуа. Това става, на гръцки става Исус. Така, ето го, син на рождена, на еврите син на ослица. Бен, ако беше женско, ще да бъде бат. Бен на еврите, Бен, син на ослица.
и са хора. Интересно е, че Захария не използва този цвят, думачката за цвят, която ние имаме от Дебора и Влада. Така, тук е за по-подробно бели осли, магарици, ослици, осли, white donkeys. Много интересен превод на Септуагинта, който, както знаете, е първият превод на друг език на Стария Завет. Без да се впускаме в подробности кой е Септуагинта, защото това повечето го знаят. Думата е Месембриас, като Месембрия. А Вулгата, където Блажен Иероним, аз изпитвам огромен респект към неговата личност. Виждате, той използва Нитенс сега. Значи Месембрия, това е точно съответствие на Цехлат. Това е блестящо, такова светещо нещо. Зорада. Също и изток на гръцки. И изток, значи, точно така. Другото, освен Елос. Значи виждате, че онези, да ги наречем наистина равини, които според мен са били 3-4, защото откъде ще намериш ти 72, дето двама отпадналите станали 70, от Русалин да ги изпише Птолемей IV, че да знаят и гръцки. Това просто не мога да бъде. Това са, според мен, били александрийски юдеи, които знаят и гръцки, и иврит, и са равини, които, както знаете, имат доста така пунктове, които са доста свободни в превода си. И до ден днешен има огромни тухли, които изследват тия различия между Септуагинта и това, което ние познаваме като Стар Завет, било то от Обран, било то от масоретската норма, която е чак на практика между 3, 4 и 7 век, когато се слагат тия точки, а пък 7 век и те правят лекички промени. Така. Че говорим за бели ослици или магарици, не за мъжки магарите. Тук в книгата аз съм се спрял на тази думичка, защото имате една игра с другата буква за Х, която също е превеждана като бяло, по линия на бяла вълна. Сега това ще го прескочи. Може би вдолу не е. Значи ето го лаван, вижте как се пише, той визуално се вижда, че това са други букви. Значи бяло е лаван, къде е цехорот, цехорот къде е лаван. Значи няма нищо общо. Така, ето го всъщност другия корен, който е другата буквичка. И месембрия се означава гладне. Както и да го гледаме. Това са равини, които са сложили гръцка дума, която съответства на тая синтетична, така да се каже, традиция от Захария и от Съди Пета глава, която да каже точно какво става дума. Така както на някои места Септуагинта казва, вместо в иврит има сняг, шелек, те превеждат с дъжд. На някои места са прекалено свободни. Но тук са абсолютно прецизни. Като използват не нито фос за светлина за гръцката дума, нито леокос, което е най-често използваната дума за бяло в гръцки. Митес, блестящ, т.е. югата, т.е. плата най, както биха казали тинейджерите, най-яки превода, стабилни, с вековно признание, с така се каже, най-близо до оригинала, с възможност за консултации с равините, превеждат по този начин. А не с термина за бяло или за нещо друго, или светло. Говорим за нещо блестящо. Това е заигравката с бялата вълна от Езекиил. Скачаме го и отиваме на корена на мъжко магаре с различните примери и различните преводи. Сега много интересно, че
Йов, който знаете не е юдей, той е едомеец. Но и съдбата му е много тежка. На някои места думата, която се използва за превод е подпухна, обаче православния превод дава почервеня, което е по-точно. Ако говорим за цвят. Значи говорим за хамарнара. Пни хамарнара, лицето ми почервеня. Буквално показвам. Плач. Така. Къде е използвано за вино с вода, кал и да намажа? Ето ви ги примерите, имате ги в книгата. Тук ползвам много този превод Естир, който знаете, има електронна версия, човек може да си го сложи на компютъра, има го и онлайн. И много бързо се слага в текста, а не да търся по различните програми. Фактически той съответства на така наречения протестантски превод от 1940 година с съвременен преопис. Скоби казвам, за мен и двата така наречени протестантски и православен превод са еднакво добри, макар че имат някои различия. Винаги се закачам с това какво са правили православните българи до 1925 година. Чели са протестантския превод. Така че да кажем кой е по-добър, за мен не е добра практика. И за мен е много интересно именно по тази линия да се сравни, защото протестантският така наречен превод, той има актуализации на езика. Първата е 1885 година изданието в Виена, следващото е 14-та година, следващото е 24-та година. Дали? Аз знам от професор Шиваров, че те с Вълчанов са направили превод на Стария и на Новия Завет. Светия синод не го е благословил, защото било начало много съвременно и нямало така неясни работи от стария език. И наистина преводите са им отлични, нищо не мога да кажа. Но са разбираеми, ще вземе някой да разбира Библията, кой ще прави после. Така че те карат на нещо, което се води 92-91, но фактически това е по-стара версия с съвременен преопис. И за мен като човек, който интензивно се занимава с години с езика, е интересно да проследявам тези малки разлики. Така, ето ви го това с лаван и лавана. Значи от лаван се образува и дума за тухла. Образува се и дума за луна на иврит. И много е интересно, че именно с такива тухли тук се опитват да строят вавилонската кула. Баш пък с такива, които претендират, че са нещо бяло-бяло. Т.е. бяла глина, така да се каже. Така че тук е това едно леко отклонение от темата за магарето. Въпросът е, че ето тук е другия момент с лайка Тран. Мойсей, като навлизат фараонските войници да прибират или да трепат бебета еврейски и кошницата, с която го пускат по Нил и го намира фараонската дъщеря, там се използва това корена на хъмъра, за да намажат папура или там който е направи на кошницата, да не потъне. За мен много интересно е друго, че чакайте да видим сега, че китнах и то отиде на следващото. Така. Йов има за тази къща от кал, т.е. една стандартна дума, макар че имате и друга дума за екран. За фет на български е дзифт. По-стара дума, ако някой знае, май такъв филм. Да, тежък. Дзифт. Дзифт. Така че тия работи с цвета и материите, които са от един корен, никакви не са без значение. Защо? Защото 99% от елените през вековете, тези работи, които аз ви разказвам, не ги разбират и не ги знаят. Значи
Това са неща, които само хора, които системно се занимават с езика, са наясно с това. Но тези, които не се занимават, това работи на тяхното езиково подсъзнание. Знаете, че по времето на Исус Христос почва да правят така наречените търгуми, т.е. превеждат синагогата на арамейски, защото никой не знае иврит. Самия Христос знае, че говори на арамейски с хората. Що? Защото иврит е труден за ежедневието, именно поради тая му основна функция да бъде, ще да кажа, телекомуникационна връзка с единия Бог. Че той не е език удобен за всеки ден. Нещо повече, 25-та година, когато почва да отиват евреи в обетованата земя от Германия и Русия, да се отстраните с най-узъбен антисемитизъм, оттам отива един човек, който се казва Гершон Шолем. Значи, това е един гениален според мен следвач, който първо учи теология и такива неща в модерна Германия. Един след това отива да учи формална логика при един Фреги, който е известен антисемит. Но учи формална логика. Тоест, формална логика това е философия с математически знаци. Тя е по-висока от висшата математика. Той емигрира в готовната земя и пише едно писмо на свой колега, пак е военче, според него. Вече тече десетилетия възстановяването на еврит като говорим език, според него. Това възстановяване ще доведе по-опасно, отколкото конфликта с арабския етнос. И то може да донесе голяма катастрофа на еврейския народ. Защото еврит е свещен език. В едно писмо, което между прочим аз познавам от друг човек с еврейски произход, Дерида, се казва, френски интелектуалист от чиста еврит. Така. Значенията вино и кал и смола сочат изключителността на бялото магаре, защото обичайните значения на корема за мъжко магаре се реализират в парадигмата на значение червено и материал. Вино също. Кал, смола, тъмното, земното, ниското, материалното. Това е вътъка, така, функцията на този корен да назове такива неща. Сега, как ние разбираме какво точно ни казва текста на иврит? Значи, първото е човек да види корен. Второто е да види контекста, който се явява тази дума. И третото е да види такива ексцентрични потреби на абсолютно не на място едва ли не думи, каквото са тези блестящи, като подпладнешко слънце, магарици, за които говори съдията Дебора. Творен. Или пък Исаия, който като описва, когато той е Месията, казва от дупка на змия от най-отровните видове кобри, как като дойде Месията, детето ще си играе, ще бърка в тия дупки, но думата за дупката на змия е извлечена от корена на светлина, ор. Така че това са ексцентрични употреби, които са третото нещо, което ни казва нещо важно за смисъла, който е вложен в Стария Завет и в чрез иврит. Това нещо не може да се улови, за съжаление, от превода, тъй като индоевропейските езици и иврит имат различен начин, по който назовават света с различни логически връзки. Кажем, тук с магарето се занимаваме, но другата фрапираща проблемна ситуация с Адам. Първият човек е човек, нали, значи Адам, след че има още три думи за човек. Адам, собственото име Адам. Адам е направен от женския си род, наречен земя Адама. От същия корен Алет Далет Мем е Адом, червено. От същия корен е кръв. И от същия корен е брата на Яков, който е кръстен Едом, т.е. червеняков, червенков, защото поиска да яде от тая супа, червеното, което предишния стих казва, че е лещо чудно. И Яков търгува първородството с него и той казва, добре, да утре ще умрем, да помни, дай ми да ям сега. Така че всичко това отива до
Новия завет, където едомеец е Ирод Велики и цялото му семейство, преди след това, което идва на власт с помощта на червените римски легиони и самият той е червен, така да се каже. Ама червен, ама не като Йов. И тези, които искат с въоръжена борба да помахнат, да махнат Рим, те казват: той е червен, римските легиони са червени, дайте червеното е дяволско, да се маха. Така че, виждате, от Яков до Новия завет отива цялата тая линия. Не може да се преведе. И Блажен Ироним много хубаво го обяснява, че той е първият човек е червен. Как да го преведеш това на латински или на гръцки? Някои работи, както месембрия става, други не може да стане. Или нитец, както е с магарите. Това не може да се преведе. Така. Така че лексикална семантизация означава самата дума какво носи като корен. Тоест мъжкото нагаре по принцип е символ на материалното. И сега аз не знам дали тук съм включил това. Не съм. Книгата съм споменал един съвременен автор-публицист, който пише цяла книга и в нея информира световната общественост, че трябва да имате поне две религиозни, така наречени партии, които са в парламента и както ДПС беше, са балансьор в политиката в Израел. Между леви и десни, да го казвам. Като за тези партии имате две основни движения, като в юдаизма има повече деноминации вътре, отколкото християнството. Това так си не е известно много в България, но има. И този автор казва, че тези, някои от тези, които имат и политически амбиции, така наречените религиозни, те казват така. Дойдоха тези първите заселници от Германия, Русия, 20-те години, 20-те ми от България, които отидат правят кибуци, другите правят капитализъм в града, значи кибуца е комунизъм пар екселанс. Нямаш пари, общи дрехи, нямаш собственост, работиш и истината, че след една пустина, там сега като отидете, поне външно изглежда като райска градина. По-старите кибуци. Но морално вече имат проблем. Тоест в Израел ви имате като място, което не се държава, имате преди това заселници от преди Втората световна война, от цял свят, най-вече от Европа. Едните казват капитализъм, другите казват комунизъм, ама пар екселанс, истински комунизъм. Не като съветски. И тези религиозни казват, сега тия, нали, пионерите, както и викат, те построиха основите на държавата и от 48 година има държава, продължиха те да строят, ходят в армията, воюват, умират. Нали, те до един момент не ходеха в армията, тия религиозни. Сега е време, казвате, т.е. това е хамор, това е магарето, това е материалното, което е построил материалното в Израел. Сега е време, те, видите ли, висшите духовници да яхнат това магаре и те да управляват държавата. Надявам се, че това никога няма да се случи. Т.е. най-малкото, защото държавата дава много големи суми за раждането на деца на тези региони и те са като аптекарски шишета, така, облечени едно и също по 9-10. И отпред върви бащата, нали, след него майката пак бременна. Така. Но миряните, да ги наречем, които има много вярващи, без да носят униформи, получават с една много по-малко за второ, трето и четвърто дете. Това се дава проблем, социален. Така че, ето ви хамор. Материалното, което е построило държавата и сега идват те като месията да с не знам на какво. Те първо бъркат теологично, че ще яхнат нещо, което не е блестящо магаре. Ще яхнат червено магаре или просто магаре. Мъжко магаре. Така че там има, нали разбирате, някой може теологично да ги обори, че са направо към кривия път. Така, женското магаре. Мей Атонот казва още в
още Яков казва и Израил казва в своето завещание. Той използва именно дней Атоно, сина на неговата магарица, което е вързано за лозата. И виждате превода, православния казва пърлето на своята ослица. Така, аз използвам и една друго издание от холандско от 95-та година, където имаме и дори стария правопис. Там говорим за жребчето. Жребчето се използва в така наречената Цареградска библия, версията от 14-та година. Говорим за детето на магарицата и то сина на магарицата. Още от Бития 49-та година. Тук обяснявам какво е това връзване, отвързване като думи, както и самите думи като символ. Така. Тук тази известна енциклопедия какво дава. Гизениус, не знам дали знаете, може би много дерминации протестантски се подаряваше на времето и се купуваше лексикона на Гизениус, печатно издание. Това е един немец, който от началото на 19 век почва работа върху този така наречен лексикон, иврит и арамейски. Учениците му го завършват. Значи това е най-доброто правено до ден днешен по отношение на какви думи, корени, значения с посочвания къде са употребени в стария завет, който е създаван. Съвременните програми на Microsoft и на Apple Macintosh са различни, нали? Но вътре без това не може. Като че има и 2-3 по-съвременни. Така че според Гизениус, Атон идва от ходя с малки крачки. Значи магарицата имаше една лекоатлетка 60-те години, Кипра Данаилова се казваше. Значи магарицата е Кипра. Ходи с ситни крачки. Оттам идва според него значението на назоваването на магарицата. Стая дума. Battle Works е тази програма, която е за Windows. Така, иди бавно върви също. Разбира се, това не е православната дума Атон, в смисъл на полуостров Атон в Гърция, това си е семитска дума. Най-малкото е за женска магарица, както най-там не пускат женски животни. Така че идва също отиване, идване, придвижване. Малкото магарец. Сега тук има два корена, според някои, където са свързани. Това е много трудно да се различи кой корен кой. Значи, тук се разгръщат едни значения. Събуждам се, събуждам морал, издигам, издъртвам, подбуждам и възбудам вълнение, силни усещания. Всичко това мен, ако питате, отговаря на поведението на малките животни, ако щете кученца, котки, нали, магаренца, които са непрекъснато, пък и деца, ако щете, непрекъснато щъкат напред на живота. Така, те скачат тук подробностите, потребите, просто да ви покажа, че между магаренце, магарица и магарен, нали, няма никаква връзка на практика. В мисленето на хората. И както при Захария, така и в завещанието на Яков Израел няма думата магаренце. Има син на магарица. Обръжете. Няма такива детски изпълнения на магаренце. Има син на магарица. Има една игра и с горещ, има игра с думата Ир, което значи град и така нататък. Малкото диво магаре, а и пере. Още една дума за малко и диво магаре. И връзката с топлина, нажежаване и така нататък. Бърз тръс.
И тук връзката с Ир, Магаренце и как декодираме думата Йерушалем, т.е. Йерушалим. Йерушалем означава пълнен, пълноценен, съвършен едва ли не град, това значи Йерушалем. Но не е единствената опция за декодиране на името Йерушалем. Йерусалим. Град на мирене. Да, също, също, разбира се. Той е ислям, значи мир и пълнота, но виждаме някои другари по-правил. Така. Връзката с град също може отива към арамейската версия. Пазач, наблюдател, стражник. Т.е. там за Йерушалем има поне 15 версии. Също и с такива значения употреби в стария за еврейския текст. Бъркване. Тук има още една, така да го наречем, талмудическа почти, ама моето не е талмуд, все пак. Бъркване. Отидете на банкомата в Израел, пише Машах. Алтеби. Хъто е с една буква. Тази, която се вижда. Месия в Машах. Помазан, нали, идва от помазан, Машах. Машах, също е дърпа. Новата на Месията е да издърпа тези хора. Завърта се една безкрайна такава логическа, логистично и правописно култура, да го наречем. Където всичко е като симфония, като теми, като много сложна плетка. Която всъщност, пак казвам, 99% както по времето на Моисей, така по времето на Христос, от еврейството, те не знаят, не разбират тия работа. 1% са обаче, които обръщат внимание и се занимават с това. Но тези, които не се занимават с това, езика и текста, той им действа подсъзнателно с тия руски. И те нека си говорят арамейски. Това вече не го разбират. Самото звучение на езикът също действа. Така че практиката в синагогите, макар че по времето на Христос не би трябвало да има синагога. Синагогата е измислено нещо през 6 век в изгнание. До тогава има една синагога, така да се каже, един храм. Йерусалимски. Твърдат, че като се разгледа... Баши в Аксении. Моля? В Аксении. По-худните синагоги. На юдеите. Няма, чакайте сега. Има походен храм, който е един, няма два. Сега, пътеката твърди, че евреите са направили копия, за да си имат. Нали? Ама сега, канонично има един походен храм, който е заместен от един храм от дърво и камък на Соломон. Който е разрушен 6 век, след това след 50 години е възстановен по бледокопия втория храм. Втория е разрушен 70-та година от римляните и няма трети. Така че тези, които са възникнали именно в заточение, така Бейт Кнесет, значи място за среща, което символично повтаря структурата на храм. Няма скиния вътре, няма ковчег на завета, както и във втория храм. Така че синагога може да има в палатка, може да има в каравана, може да има в контейнер, навсякъде може да има синагога. Може да бъде и прекрасната Софийска синагога. Може да бъде и както на Хабат имаме на стара предмет 38, нова къща, направено с всички тези неща. Всичко може да е синагога като сграда, но храма е един. Така че по времето на Христос садокеите са, които управляват храма и взимат данъци. Фарисеите са тези, които имат синагоги. Според Йосиф Флави, по това време има към над 200 синагоги, което, говори... Само в Палестина или в целия? 200 за Йерусалим, мен ми съждат много. Според мен той говори за там, където има еврейско население в обетованата земя. И ходят на синагоги. В синагогата четат равините на иврит. И редовото население вика, аз сега кажи го на български, както. Демек на арамейски.
и превеждат, от което възниква нуждата да се направят така наречените търгуми, които също са много интересни, защото и те правят промени, леки промени. И употребяват други думи. Да кажем, вместо Савската царица се използва една дума, която отъждествява Савската царица, която е чернокожа, любима на Соломон, песен на песните, нали, равностойна Немо. Те през вековете я превръщат в отбора, а след това и в Корана, и в Кабалата, в нощен дух, бабата, лелята на сатаната става. Ужас нека. И в Търгум на Йов го има, когато идват самейците и там тя е назована като нещо, което е дяволско. Така че те търговини, те са много интересни, те са почти като отразяват вече развитието на фолклорната, митологията, монофетичната митология, която юни е сред населението, а не канона на високия канон. Така че походни синагоги има, но храма е един и сега има юдейски демиграции, които искат третия храм да се построи, така наречен. Къде ще го построят? Върху Алакса, отгоре. Така. Дивото магаре е царско животно. Може би да отида на цитата от Три царе. Някой от вас ще ми помогне ли да прочете? Тогава рече цар Давид, повикайте ми свещеника Садока, пророка Натана, Иванаия, Йордаевия син. И те дойдоха при царя. И царят им рече, вземете със себе си слугите на вашия господар, качете си на ми Соломона на моята мъска и заведете го долу в Гион. И свещеник Садок и пророк Натан, нека го помажат там за цар на Израиля. И засвирете с тръба и кажете, да живее цар Соломон. Тогава качете се тук подир него и нека дойде и седне на престола ми, защото той ще царува вместо мене и аз го назначих да бъде вожд на Израиля и на Юда. А Ванаия, Йордаевият син, в отговор на царя рече, амин, така да повели и Господ Бог на господаря ми царя. Както е бил Господ с господаря ми царя, така да бъде и с Соломона и да направи престола му още по-велик от престола на господаря ми цар Давида. И така свещеник Садок, пророк Натан, Иванаия, Йордаевият син, с херетците и фелетците, слязоха да качиха Соломона на цар Давидовата мъска и доведаха го в Гион. И свещеник Садок взе рога с мирото от шатъра за срещане да помаза Соломона. И засвириха с тръба. И всичките люди рекоха, да живее цар Соломон. И всичките люди отидаха нагоре подир него, и людите свириха с кавали и веселяха се с голямо веселие, така че земята се цепеше от виковете им. А Адония и всичките му гости чуха шума, като свършиха с яденето си. И когато Йоав чу тръбният звук, рече, защо е този шум и градът развълнуван? Докато още говореше, ето Йонатан, син на свещеника Авиатара, дойде и Адония рече, влез, защото ти си достоен мъж и носиш добри известия. А Йонатан в отговор рече на Адония, наистина господарят ни цар Давид направи Соломона цар. И царят прати с него свещеника Садока, пророка Натана, Иванаия, Йордаевия син, с херетците и фелетците, те го възкачиха на царевата мъска. И свещеникът Садок и пророк Натан го помазаха за цар Гион. И оттам отидоха нагоре веселящи се, така че градът екна. Това е шумът, който сте чули. При това Соломон седна на престола на царство. Ето го, магарето, мисля, че излишно е да казвам, което е да било. За мен тук, някакси, докато пастор четеше текста, друго ме впечатли. Представете си тази картина сега, извършва се нещо историческо. Соломон сяда на царевата мъска, става цар. В същото време някакви вечерят, хапват си и казват, да, тази шумотейце, какво става тук? Значи, точно което аз съм казал наведнъж, няма холивудски такъв привкус, само положителни, само отрицателни. Да, да ни са и обществото, и хората като живо нещо, което е тайната защо Библията е бестселър на всички времена.
Значи, живо вътре. Хората са живи, не са като междузвездни войни. Така че, ядат си те хората вечерят си, тия са веселата, е, разпресиха от цялата око. Значи, това е такова магаре, мулец. Още докато е жив, значи Давид е царя, който въвежда практиката царското животно да е магарец. Значи, като символ на мир, значи, дори магарето си е символ на голяма сексуалност, на инат, обаче и на миролюбие в крайна сметка. Магарето не се използва за бойни такива преки действия. То се използва за товарна сила. Носи, влачи, мъртни, страхотно работно животно. Така че това е символиката, значи миролюбие, става дума за война. И както знаем, Давид е бил не само най-различен, но и много умен човек. Да избереш ти магаре сред околните народи, дето империите. Представете ли си фараона да яде магаре? И тия горечето, вавилонци, асирийци, те и индийци, те слонове яхат хората. Тия магари. Значи, това е също така едно културно решение, за да се отличаваш ти от съседните държави и тяхната вяра въобще. Това той казва, ето ние сме мирни. Значи, а доколко Давид е мирен, е друга тема. По-скоро не е. Но избира един символ, който е разпознат 10 века от един напълно непознат човек, който влиза в Йерусалим. Тоест, ясно е, че Новия Завет дава доказателство, че това, което цар Давид е въвел като царско, кралско животно, ритуално животно, е една жива традиция до тогава, което трябва да промени нашата представа за това, до каква степен традицията в юдаизма е важна и до каква степен, ако щете буквите и отношението към буквите и текста е с огромен респект. Значи, там ти да смениш една буква в текста, трябва да претендираш поне, че Светия Дух е да подаде, че никой няма го приеме. Защо? Виждате, има редом с фулклорните щуроти и мишлятини, има една стабилна традиция, която оцелява през хилядолетието. Това са 10 века от въвеждането на това, което цар Давид прави с помазването на Соломон до Исус Христос. И забележете, става дума за помазване. Самият цар Давид, когато е помазан за цар още преживе на Сул, и той използва магари. И там го има магарето. Но да минаваме натам. Сега тук има още една закачка с перед, пирда. Имате обаче още едно магаре. Една, аз го викам арамейското диво магаре, но това е дума, която вече без съмнение се води от, че е арамейска, а родна. Точно реши, че съм свършил с всичките думи за магарета, магарица и магарица и викам от опит, знам, че има все още нещо, дето после ще ми дойде и аз ще се чукам главата, защото не съм го видял. В случая това беше тази дума арод за магаре. И вижте как е използвано именно от Йов и вижте как се превежда. Значи дивия осел, другия превод вика онагра, значи онагра, аз не знам. Диво животно, дивия осел, плак бежанец обаче казва съвременен превод, който есть и казва плак бежанец. Тоест, да, отново говорим за развързване на това диво магаре. Вижте го. И кой е развързвал връзките на този плак беженец? Така да речем, протестантска версия дава беженецето, което е много интересно. Значи, дивото магаре, говорим, вижте, пак има връзване, развързване. Пак, да повторя, не мога да си обясня този символ на връзване и развързване. Много е сложен за мен. Ви казвам мистичен.
може би да е много просто. Където тук Йов, който бидейки е до мен, обаче майстор на потребата на паралелни думи от иврит и от арамейски и от едомейски в един и същи стих. Той си смята да трябва да го, може да го правиш, когато ти владееш блестящо иврит. Той е един от майсторите на езика и дава много богат език в цялата своя книга. Така че тук се анализират тези други автори, двойката народ пере. Царското море и това дивото другото море. Където тук отново говорим за развързване и връзване. Така, онагра търсих, няма е даже в речник на редки остарели диалектни думи, литературата ни от 19-20 век. Вместо диво мъгра. Така. Светлината като цвят. Това ще го прескоча, защото споменахме вече за тези цехород. Блестящите магарици от Дебро. Вон. Сега, аз ви благодаря за вниманието, но искам само да маркирам. Тук в книжката аз съм посочил това мъжкото магаре, в какви важни ситуации се явява. Значи магарето при Авраам, магарето при Моисей, и да не сте племена, при Моисей, живота на Давид изобиства с различни магарета, защото той пък е описан много подробно. Както казва Милена Кирова, това си един дворцов роман, цялата тази работа с Давид. Женитбата на Абигал или Авитея, значи Давид има три жени, като първата тази Абигал, тя е дъщеря на Саул. И тя се жени Михала, да, точно така, Абигал е богаташката. Да. Михала, която той, тя се жени за него по любов. Тая Абигал, тя е по мъжия богат. Той по това време е описан като рекетьор направо. Банда, която ходи и рекетира по-богатите хора. Мъжи на Абигал умира. Амнон изнасилва сестра си Тамар. Там става дълга и широка. И там има магаре. Че това с мъжкото магаре за мен е много интересно. Защо? Соломон изпълнява заръката на Давид да убие Семей. Извън Петокнижието. Разбира се всичко това, тук е извън Петокнижието, но има да кажем цената на символа на челюст на магаре, нито гребели. И така нататък и така нататък. Има една таблица тук. Лично за мен това беше така подарък. Факт, че аз мога да се занимавам въобще с това. И според мене би могло, не за всеки, да служи за мнемонична техника употребата на хамор. Защото на доста важни пунктове употребено, да кажем, има го и при Самсон и Далила цялата история. Има го при още един друг юдейски кралимарко, да го наречем, герой, Назорей. Така че за някои това би могло да бъде техника за запомняне, като много често и в талмудическата епоха не са имали записан текст и като ходят равините по различни места, те трябва по памет да произвеждат текст. Така че ето ви малкото магаре, което се оказва много сериозно като тема, която връзва двата завета и която така иначе си има нещо общо със светлината в днешния Николденски ден. Благодаря за вниманието. Въпроси имате ли към професор Олмек? Или коментари? Може би ще кажа нещо. Да, да кажа. То е ясно, аз съм чела и друг ваша за светлината. Трудно е за мене, разбира се, но
мога да си обобща така, че ако се направи един смислов превод на Новия Завет и на тази връзка между Стария и Новия Завет, то ще звучи по съвсем друг начин, а не така, както написан в стандартната Библия. Първо ми е въпрос. Съгласен ли сте? Не. Дефинитивно не. И ще ви дам следния пример. Това значи смислов превод. Значи има поначало два начина за превод. Един е буквално, а другият е точно смислов. Фактически историята показва, че първият превод на латински се нарича Италай и той е буквален. Дължен Иероним прави именно смислов превод, като се съветва с равините по времето на своето пребиваване в Витлеем, Растина Мидия. Смята се, че това е по-добрият и по-трудният превод. Сега, и пак казвам, има неща, които не могат да се преведат нито по буквален превод, нито по смисъл, защото на индоевропейски език, бил той латински, гръцки, български или английски, се получи безмислица. Точно за това казах за смислов превод, имайки предвид това, което сега стана дума за магарето като еманация на блестящо на светлината, на нещо, което предизвиква, импулсира, издърпва и така нататък. Има тайни в цялата тази работа. Има малко мистика. Не може да се преведе. Факт е, че не може да се преведе, си е вид тайна, въпреки всичко това съществува. Да кажем, има преводи на Новия Завет, тъй като най-стария препис, който ние разполагаме на гръцки 4-ти век на Новия Завет. 4-ти век след да. Новата. Да. И той не е с грешки, той е идеално. Има малко по-рано, но да гъмжат от грешки. И сега, странно е, че едни хора с еврейска култура, от които само Павел е обучен, другите не са обучени преди 50-ница. Значи единственото обяснение защо е на гръцки, че те 50-ница са взели от Святия Дух способността да говорят различни езици, но там не се казва и да пишат. Така че ние нямаме още, има отделни по две-три думи намерени фрагменти на арамейски, които се смятат, както и някои от тия покривките намерени, че това са ръкописите, така да се каже, черновите на Новия Завет на арамейски. Но имаме преводи на този гръцки най-стар пълен текст на Новия Завет, които са правени два, те са вече три май на иврит, които са правени в края на 19 век. И за мен те не са много добри. Защо не са много добри? Защото те са именно направени с едно много голямо старание да се преведе оригинала от гръцки, така да се каже. От гръцки вече. От гръцки, не, от, да. Оригинал... На иврит. На иврит. И тези два-три превода на иврит, проблема с тях именно този, че ми липсва тая ексцентричната употреба на различни думи, както да кажем тия блестящи магарици. Както е тая дупка, където е от светлина при Исаия за времената на месиите, на дупката на змията. Което не е буквално бъркане в... Не, буквално е бъркане. Буквално е бъркане. Но тя има друг смисъл. Но то става друг. Също време, те значи паралелен смисъл. Става друг. Паралелен смисъл. Да, това, което липсва в тия еврейски преводи на гръцката оригинална, най-чиста версия на Новия Завет от 4 век, е именно една такава ексцентрична потреба на различни думи, от различни корени. Кажем тия конете, които са в 6 глава на Апокалипсис, дето излизат 4 цветни корени, и е имало Захария 6 глава. Само, че там са само коне без създачи и с колесници. И там са пак бял, червен, черен, обаче сивите са проблем. Новия Завет, думата е хлорос, което значи като цвета на зехтина на гръцки, това е от зелено до жълтеникаво бледо. И българските преводи веднъж е блед, веднъж е сив, а в новия превод на най-новия дето не е осветено в тия синот е бледо-зелен, което е най-доброто решение. Обаче в Стария Завет при Захария тези така наречени сиви или пепеляви, дето им викат в други преводи, или пъстри коне, които излизат, нали, за да донесат спокойствие на духа на Господ, така пише.
Те са употребени думата от пепел. Точно. Значи думата е афор. Афор е пепел, а съвременен иврит прави от тая дума от пепел и цвета сив, както и думата пепелник. Маафера. Така че не съм сигурен, че са хлоростия. Ако трябва да говорим за арамейски иврит. И става, проблема с превода е много голям. Обаче пак казвам, старанията на хората през оковете сериозни, добронамерени, знаещи езиците, показват, че в крайна сметка се случват нещата и продължават да съществуват. Това спора с Сергей Игнатов. Викам, добре да Египет, какво е сега? Всичко е страхотно. Ама викам, живо ли е това? Монотеизма хубав, лошо е нещо живо. Онлайн гробища. При цялата му величественост. Докато монотеизма в трите му версии, хубав, лош, с всички грешки, всички престъпления, всички постижения, е нещо живо. Има един опит на един френски евреен, Шуреки, да преведе Новия Завет да върне, така да скаже, на предполагаем, само че не знам, на арамейски или на иврит. Не знам дали сте го срещал. Не, аз ги преглеждам, имам ги, ама и електронно ги, ама така гледам, така се каже, ключови моменти и пунктове, с които си давам представа каква е ситуацията. Не съм го... Не сте го следвал подробно. Да имате мнение. Просто пускам сонди там на няколко ключови момента и си давам мнение, иначе. Трябва да си взема отпуска, за да ги чета. Нека друг. Цял живот. Да. Вие казахте, че магарецът на Исус Христос е явно. Вие това го имате като презумпция, идея, защото той е царственото магаре, на което и аз един нашия цар, а не защото буквално е употребен тук и заразвял. Понеже в Евангелията ние да сме го срещнали. Няма. Да. Ръмичката за бяло липсва. Не е употребен, нали? Магария липсва бяло, но както виждате, превода на Септуагинта с Месандриас показва, че върви тая традиция. Пак казах, значи това е една синтетичност между Захария и Дебора, или Двора, че това магарето, то трябва да е блестящо, то трябва да е блести. Пак казвам, това не мога да бъде реално бяло, като ние виждаме. По-скоро тук идеята е още една ексцентрична на практика употреба. Че думата, която се използва, е ексцентрична за бяло. Тя не е бяло-бяло, което ние виждаме. Трябваше да бъде наван. Или на гръцки да бъде фос. А ако се Септуагинта казва Месембриас, значи става дума за друга работа. Нещо, което ние вродовим с, така да се кажа, душевното си око. Една съученичка, между другото, тя е родена на моята рождена дата, художничка. Нарисувала и в този момент влизането на Христос в Русалим. Черно магаре, викам да юга. Хубаво, барем червеничка да го беше направила, черно не мога да бъде. Ема това, творческо решение. Викам, да, добре. Няма черно. Тя е следвала тази, това разбиране на, нали казахте, че сегашните духовни, така най-духовни водачи в Израел, смятат, че от черното, че възседна черното. Ако се мислят за Месия, един обяви, че... Това ще да питам. Дали те се приемат като персонализа, т.е. като... Не смеят. Не смеят. Един каза и на другата година умре. Ама тето основател е Хабат, между другото, страхотна личност. Те го чакат да възкръсне човек. Да, ама... Викам, защото той трябва да влезе в Русалим. Викам, на бял Мерцедес ще влезе. Защото так си с магаре... Мало го арестуват. Ако ви извадя от света, за което говорихте на духовното, минаме към прагматично. Магари. И защо не кон? Няма коне. Ако се гледате в художествените произведения на онова време и тръгнете малко по-насам, конете се появяват при Александър Македонски.
в онези художествени произведения, които са датирани към време, когато Александър Македонски минава през близки вече. Поне има в културата на двуречието, но поне аз поне за себе си не съм намирал в творци, които с изключително старание са работили върху мотиви както от Новия, така и от Стария Завет. Имам преди цикъла на Дюрер. Аз мисля, че говорите за някои от непознатите наукоподобници, маяти от древен Египет. Значи, първо, факта, че аз почнах да мисля, че ще кажете, че конете не са били от тези географски ширини. Не са популярни. Да, не са популярни, защото е много скъпо. Те не са присъщи за момента. Така, не са присъщи, ама ако траките по времето на Омир имат и са конни бойци, умели бойци с коне. Но са точно, точно както вие казвате, дворечието е много скъпо живот. Що е? Всички филми представят фараоните как колесниците с коне. Значи, магари не могат тегли колесница. Нито бик. Значи от тук нататък това е едно скъпо бойно животно. То не може да се използва за друга цел, защото е много скъпо. Факт е, че говорим за арабски кон. Казва, че тези арабските племена, т.е. потомците на Исмаил, майката на Исмаил е египтянка. Значи там се завърта. Ние го мислиме за много... Аз наистина се чуда как с тия... Нямат самолети, нямат дизелови кораби, не параходи. Даже параходи нямат. Обаче минават някакви търговски връзки, които разнасят тая семка, така да се каже. Камили нямаме проблем. Но с коня аз съм съгласен, че това е много скъпо същество. И насякъде казва, че значи има си я думата кон в Стария Завет се използва. Сус. Думата е Сус. Добре, скъпо удоволствие дори за Соломон. Той има. Писано е, че има. Цар Давид нужда има. Цар Давид обикаля, той доказа, стига там, бягайки от Саул. Значи там колко му да вземе конче. Той глъв уби с голи ръцета, им комена се. И, значи той, ако искаш, ще намери кон. И Соломон ще намери кон. Не е това въпросът. Значи, аз подчертавам това. Това са царе, богати хора. Силни хора. Всичките войни, дето води Давид, няма да плени един кон или там да ги разложи. Не може да бъде. Напротив. Именно, защото е, щете, коня на врага. И това е още една мотивация да не е негово царско животно. Защото там всичките владетели и богати хора с коне. Така че аз съм съгласен с вас, че това е много рядко и много скъпо нещо. Това не значи, че те не... Че е невъзможно да го имат. Значи е въпрос на избор. Въпрос на избор, а не че не е могло да го имат. Факто, че говорим за конюшните на Соломон, сега къде го? Ба не, не. Тежава към духовното. Алегорията и символиката към духовното натежава, не? И към мира. Не към, да, и не към материалното. Да, вие обаче сте прав в едно, че логически и генерално погледнато, зад тази духовност стои железен материализъм ежедневен. Това съм съгласен. И именно за това е магария, не е кон. Че говорим за конюшните на Соломон, даже един каза, че ги намерим. Колко кони имаш там? Хиляда жени и колко кони имаш? Конюшни има човек. От друга страна, аз като момче от село да кажа, че магарето издържа повече на по-тежките метеорологични условия, като пустиня. А коня е много трудно. Коня е по-нежно. Грижа. Грижа и вода и така нататък. Чесън е... И други работи, да. Има си предимство на магарите. Други въпроси? Мнения? Ами да благодарим на... Имаме един скромен подарък за вас. Това нямаше нужда. Книга ще приема.
Книга. А, добре. Не се мислиш, че сте книга. Магар. И то книга на, издадена от един от тук присъстващите. Архитект Елко Хазана. Елко Хазана, аз имам тези книга. Да, ма нищо ще, ако е има, ти ще я подели. Много кофти му я залепиха и се отлепва. Да, да, да. Даже ти каза как съм правил. Съм минал и пресвам. Благодаря за Е, благодаря и желая ви приятно време. Ще подарим. Благодаря много.